Предизвикателство 10 дни без екрани. Заедно да намалим времето прекарано пред екраните. Без екрани за 10 дни, но ще ни е скучно на нас. Не, напротив, ще приемем едно предизвикателство заедно. Ще направим всичко възможно, за да намалим времето прекарано пред екраните, а може би дори да се лишим напълно от тях за 10 дни и да си изградим добри навици за в бъдеще. Но как ще работи това предизвикателство? Това е колективно предизвикателство, което може да направите като семейство. Всички ученици от твоя клас, които искат да участват, ще го направят. А след това учителите и аниматорите ще ви помогнат. Ще имаш скала с точки и всеки път, когато останеш без екрани у дома, можеш да отбележиш квадратчето и да спечелиш една точка. Ще можеш да играеш и да броиш точките в 5 ключови момента от деня. Сутрин, преди тръгване на училище, по време на хранене, по обяд или по време на вечерята, след училище и след вечеря. Всяка сутрин в класната стая всички заедно ще броите спечелените точки. А какво ще правим вместо това? Ще прекарваме повече време в игра с нашето семейство и с приятели. Ще спортуваме, ще четем или ще рисуваме и ще мечтаем. И освен това, бележникът ни ще бъде пълен с идеи за дейности с семейството и с прояви, които се случват около нас. И така, да или не? Готови или не? Готови! Но за да бъде по-щуро, ще го направим съвместно. Да приемем предизвикателството заедно. Те го направиха миналата година и ни разказват. Хареса ми това предизвикателство, защото обичам предизвикателствата. Беше малко трудно, но ми хареса. Беше страхотно. След края на предизвикателството продължаваме да се храним семейно, но без да гледаме телевизия. Бях по-концентриран. В футбола успях да вкарам гол благодарение на това. След това предизвикателство разговарям повече с сина си. Вечер отделяме време, за да разкажем как е минал денят ми. Благодарение на това предизвикателство успях по-добре. Играх повече с приятелите си и с родителите си. Повече информация на уебсайта на gradbordeaux.fr.